каза, на полето над Харма, полето на Куру, събрани, жадуващи битка, синовете мои и пандавите какво извършиха Санджая. Санджая каза, бойният строй на пандавите цар Дорютхана огледа, отиде при своя учител и тези слова заговори. Виж, учителю, войската силна на пандо на синовете, построена на друпада от сина, мъдрият твой ученик. Там герои са събрани, Слък стрелци велики всички, с Пхима и Арджуна равни, Юйотхана и Вирата. А Друпада в колесница е непобедим. Тхрища Кето, Чекитана, царят силен на Каши, Породжит, Контипхуджа и Шейбя, най-добри между мъжете. Силният и от Хаманю, снажният от Тамауджа, на Субхадра и Драупади синовете, в бой с колесници безподобни нашите най-видни войни, ще ти изредя аз също, чуй внимателно, о най-добър от родените дважди. Ти самият, Пхишма, Карна, Крипа, в битки побеждаващ Ашватхама и Викарна, и синът на Сумадата също. Други още много войни, за мен заложили живота свой, с оръжия снабдени разни, в боевете сръчни всички. Поддържани от Бхишма, наща сила е неизмерима, а те, предвождани от Пхима, са безсилни. Така че вие всички, заели своите места, навсякъде и винаги старателно пазете Пхишма. На него радост да достави на Куро прародителят велик на раковината своя лъвски рев нададе същи. А после загърмяха тъпани и барабани, рогове и раковини, забочаха и отекна страшен грохот. Тези, що стояха в колесницата с белите коне, Матхава и Пандава. Своите дивни раковини затръбиха. Хришикеша наду своята Панчаджая, Дхананджая, Девадата, ужасяващият Врикодара, раковината голяма Паундра. На Кунти синът Юдхиштхира на Дуананта Виджая. На Кула пък Сукхоша и Манипушпака. Царят на Каши, стрелецът Първи, Ишрикханди, с колесница Несломим, Хрищедиумна и Вирата, и непобедимият Сатяки на Драупади синовете и Друпада, на Субхадра и Оначният син, всички те, царю на земята, своите раковини затръбиха. И той е тътен, мощен, разтърсващ и небето и земята, прониза като нож сърцата на синовете над Хритараштра. А после то спандава на знамето с Хануман, лъка си вдигна, като видя над Хритараштра синовете в боен ред, строени, и тези думи, велики господарю, на Хришикеша промълви. На двете армии в средата – о, непоклатими, моята колесница спри, да видя хубаво онези, с които трябва да се бия. Строени в боен ред, зарад велика жадни, за бой, които мислят, дето са събрани за злия дори от хана в битката победа да спечелят. Чу речта на Годакеше. О, пхарата спря в средата Хришикеше, най-добрата колесница, точно срещу Пхишма Дрона, срещу всичките царе и рече: Ето, Виж ги, Партха, сбраните тук кълрави. Видя стоящите Арджуна, бащи и братя, учители, приятели и внуци, а също Чичовци и братовчеди и тъстове, другари свои в армиите две. Като съзря синът на кунти роднини толкова строени, изпълни се със мъка и тъжно каза: Като виждам, О Кришна, моите близки, за бой строени и готови, ръцете ми, краката ми треперят, Устата ми пресъхва, тресе се тялото, а пък косите ми настръхват. Гандива от ръцете се изплъзва, изгаря кожата, не мога да стоя, умът ми е разколебан. Зловещи признаци съзирам. О, кешава, добро не виждам никак в убийството на близки в бой. Победа аз не искам, Кришна, ни царство, нито веселба. Каква е ползата Говинда от царство, наслаждение и даже от живот? Щом тия, за които желаем царство, веселби и наслаждение, стоят на бойното поле, залагайки живота и имота свой. Учители, бащи и синове, а също дядовци и внуци, тъстове и войчовци и шурей и други още близки. Дори и те да ме убият, о, матхо аз тях не искам да убивам за царствата на трите свята даже, да не говорим само заради земята. Каква ли радост има Джанардана, те синове над Хритъра да погубим? Грях само ще извършим, зломислениците като убием. Не трябва да изтребваме роднини, синове над Хритъръщра. И ще почувстваме ли радост, о Матхава, своите близки да унищожим, дори ако не виждат от алчни мисли обладани в погубването на рода злина и във вражда с приятели, греховност. Не трябва ли от Джанардана да се откажем от греха, щом зло съзираме в разсипването на рода, щом разрушава се родът, погива родовата дхарма. Когато от хармата изчезне, в беззаконие родът потъва. Когато беззаконие царува Кришна, жените на рода се покваряват. А щом жените са покварени, вършнея и кастите се смесват. Това смешение пък води рода и тези, дето го унищожават, фада. От приношение, вода и зърно, лишени, предците също долу падат. От злодейството на тези, унищожили си рода и кастите объркали, завинаги погива също и родовата и кастовата дхарма. О Джанардана чували сме още, че хората от родове, чиято дхарма е унищожена, за вечни времена в ада пребивават. Ах, какъв ужасен грях се готвим ние да сторим, убивайки роднини свои от алчност, удоволствие и царство да добием. Дори ако без съпротива, невъоръжен, над критъръщра синовете с оръжие в ръката ме убият. За мен е по-добре. Санджая каза на бойното поле Арджуна изрече тези думи. Захвърли лък, стрели, отзад на колесницата приседна, потънал в мъка. Ом! Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна свършва първа глава, наречена йога на отчаянието на Арджуна. Втора глава. Санджая каза. На него, обладание от жалост, облян в сълзи и треперещ, измъчен и с объркан ум, Матхо Судана ето тези думи рече. Шриб Хагаван каза, «Каква е тази недостойност в теб в този труден миг? На благородник тя не подобава. Не към рая, а към позор те води, о, Арджуна! Не ставай малодушен, партха, това не ти подхожда. Позорната мекосърдечност отхвърли. Стани, о, парантапа!» Арджуна каза. Но как с бхишма да се бие и също с дрона, о матхо судана? Как да ударя със стрели онези, за почет, дето са достойни, о ари судана? На този свят е по-добре с просия да живея, а не почитаните си учители да умъртвя. Ако убия моите учители, макар от алчност да са обладани, опръскана с кръв на слада ще спечеля. Не знам кое е по-добре за нас да победим или пък да ни победят. Но да живеем няма да желаем, ако убием, строените пред нас надкритараща синове. От слабост и от жалост съм целият разтърсен. Объркане умът ми и питам теб за своя дълг. Кажи ми твърдо, кое е най-достойно. В нозете твои падам, просвети ме, аз ученик съм твой. Не виждам моята мъка, която чувствате изгаря. Как ще ме остави? Дори богато царство, неоспорвано от никой да спечеля и даже власт над боговете да добия. Санджая каза, «Щом на Хришикеша те с слова изрече, Годакеша пак повтори на Говинда, «Няма да се бия!» и замлъкна. На този, който скръбен беше на двете армии в средата, об харата, усмихнат Хришикеша заговори. Шриб Хагаван каза, «Скърбиш за нещо, за което да тъжиш не трябва, и мъдри думи сякаш казваш. Ала за живите и за умрелите еднакво не тъгуват мъдреците». Никога не е било да не съществувам аз, нито пък ти, нито тези вождове на хората, нито някога ще стане всички ние да не бъдем. Както влезлият в тяло детство, юношество, старост преминава, тъй и тялото се сменя. Мъдрият не се обърква от това. Сетивните усещания раждат каунтея, горещина и студ, а също удоволствие и болка. Те идват, после си отиват, защото са нетрайни. Приемай ги спокойно, о, харата. Човек, когато не объркват те, о, най-добър между людете, спокоен в страдание и в щастие, той за безсмъртия е зрял. От небитието не се поражда нищо, нито пък реалното да бъде ще престане. Така са вътрешно видели тези двете познаващите истината мъдреци. Това, с което всичко е изпълнено, е, знай, неунищожимо. На неизменното не може никой разрушение да причини унищожими всичките тела са. Но знае се, че въплатеният в тялото е вечен, неунищожим и е неизмерим за той, сражава и харата. А този, който мисли, че убива, и този, който смята, че е смъртен, и двамата се лъжат. Той не убива, нито е възможно убит да бъде нявга. Той не се ражда, нито пък умира, нито, щом сега го има, да бъдеще престане. Непороден и вечен – неизменен и предревен, той не умира, когато тялото умре. Като го знае неизчезващ, вечен, народен и неизменен, кого такъв човек, о, партха, ще убие и как ще го унищожи. Тъй както износените дрехи, човек изхвърля и нови си облича, така и тялото захвърляйки в друго, ново тяло въплатението тива. Оръжията него не разрязват, а огънят не го гори, водите не го не намокрят, а вятърът не го суши. Не може него да разрежеш, не може да го изгориш. Не можеш него да намокриш, не можеш да го изсушиш. Той вече не е и вездесъщ, стабилен, неподвижен и винаги един и същ. За него казва се, че е неявен над мисълта и неизменен. Като го знаеш ти такъв, не бива никак да тъгуваш. Но даже ако мислиш, че той вечно се ражда и вечно умира, то пак О, мощно ръки, не подобава да тъжиш. Родилият се ще умре непременно. Умрелият със сигурност ще се роди. За неизбежното не трябва да скърбиш. Неизявени са в началото съществата, посредата, проявени, о, бхарата, и отново в своя край неизявени. Какво тук има да тъгуваш? Някой като чудо го съзира, друг говори пък като за чудо, трети го дочува като чудо, но чувайки дори не го познава никой въплатеният, талата всички обитаващ, е вечен и неубиваем. О, бхарата за никой от съществата не тъгувай за това. Не трябва да се колебаеш също дълга си, като изпълняваш за кшатрия, не съществува радост по-голяма от битката за правда. Небесната врата сама отваря се тогава. Мечтаят кшатриите, партха за война такава. Ако ти не изпълниш своя дълг да се биеш и славата, и дхармата си ще изгубиш, и грях ще сториш също. Ще говорят за позора твой людете вечно, а за този, който уважаван бил е, срамът по-лош е от смърта дори. Войните велики ще помислят, че избягал си от страх. И за тези, които оценяват те високо, ще паднеш в кълта. Думи непристойни твоите врагове ще изрекат силата ти клеветейки. По-лошо може ли да има? Убит ти рая ще спечелиш, а ако победиш, земята ще те наслади. Зато и решително за битката стани, о, син на Кунти, еднакъв щастие и мъка в победа, както в поражение, стани за битката готов. Грях така не ще извършиш. И тъй описах мъдростта на Санхия. Чуй сега за йога. С нейното познание, о, партха, ти на делата оковите ще хвърлиш. По този път усилия безплодни няма, нито препятствия неотстраними. Дори и малко практика такава страха велико от раждане и смърт премахва. Добре, когато е насочен, о радост за потомците на Куру, един е умът. Различни и безбройни са на нерешителни умовете. Красиви думи, неразумните говорят, тълкуват ведите буквално, партха, удоволствие желаят и казват, тук нищо друго. Няма! Мечтаят в себе си за рая и в резултат прераждане постигат извършват многобройни ритуали наслаждения и власт, за да добият. Привързани към удоволствие и власт, с объркан ум, съсредоточеният, неотклонен разум за тях е непознат. В ведите за трите гони се говори, но ти свободен, о, Арджуна, от тях бъди. Над противоположностите, пребиваващ в сатва, без грижа за своето битие, установен във аза доколкото е нужен бент на място, от вода за лято, до толкова са нужни всички веди за мъдрия, познаващ аза. Делата твое право са, но не и плодовете техни. Не трябва плодовете на делата за теб да бъдат подтик, но към бездействие не се привързвай също. Установен в йога, действай без привързаност, а от Хананджая, Джая, еднакъв в успех и на успех. Йога се нарича неизменността. Далеч по-низко е, от Хананджая, делото обикновено от единението с разума. Търси убежище в разума. Жалки са желаещите плодове. Тос, който е с единен разум, дори на този свят отхвърля и добрите, и лошите дела. Зато и към йога се стреми. Йога е изкуството в делата. Мъдреците, разума обединили, отрекли се на действието от плода, освободени от оковите на вечното прераждане, постигат пълно съвършенство. Когато твоят разум наделее заблудата и мрака, ще бъдеш равнодушен към чутото и към това, което в бъдеще ще чуеш. Щом разумът ти заслепен преди от шрутите, застане съсредоточен и непоклатим, тогава йога ще постигнеш. Арджуна каза, какви са белезите, о, кешава на човек, съзнанието на когото в съсредоточеност е пълно. Как този състабилен ум говори, как седи, как върви? Шрибхагаван каза, човек, когато е премахнал желанията свои от ума си, партха, насочен фаза и фаза удовлетворен, наричат го човек със съзнание твърдо, чийто ум сред мъки е спокоен и в удоволствие, с угаснали желания, унищожил страста, страха и яроста, Мадрец с ум стабилен го наричат. Който не привързане към нищо и добро и зло посреща без удоволствие и без боязън, съзнанието му е твърдо. Тос, който от всяка да отдръпва сетивата, тъй както костенурката своите лапи, съзнанието негово е твърдо. Когато въплатеният се дръпва от обектите, изгубват сладостта си, защото с тях той не се храни, но вкусът към тях остава. Обаче и вкусът дори изчезва, когато вишето съзреш. А може и човек с различаващ разум, о, сине на кунти, да се опитва, но сетивата буйни ума му да отнасят. Нека да ги овладее, и към мен да се насочи. Човек с разсъдък твърд е този с овладяни сетива. Когато мисли за сетивните обекти, човек привързаност към тях поражда. От таз привързаност страста възниква, а от страста се ражда гняв. Гневът за блудата създава заблудата, объркване на памета, това объркване, изгубване на разума, на разума крушението пък до падение довежда. Освободен обаче от пристрастие и неприязан, при работа с обектите на сетивата себе си, чрез аза контролиращ, той постига чистота. В чистотата страданията негови изчезват. А пък човек със съзнание чисто постига бързо разум твърд. Не няма разум, нито забитието усет, без усета забитието няма мир. А без мира и щастие е невъзможно. Чието ум след сетивата ходи, съзнанието му отнесено е тъй, както вятърът отнася лодка по водата. Затова, о мощно ръки, чието усети са дръпнати на сетивата от всичките обекти, разсъдъкът му е стабилен. Където нощ за всички същества е будност, за съсредоточение става. Което будност е за съществата, е нощ за зоркия мадрец. Тъй както неподвижно е морето, макар водите да го пълнят непрестанно, така желанията в него се изгубват. Той единствен мир постига, не който удоволствие мечтае. Оставил всичките желания, без страсти, себелюбие и егоизъм, той постига мир. Установяване в Брахма е това, о Партха. Който стигне там, не се обърква вече. В него пребивавайки в последния си час, постига той тъждественост с Брахма. Ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна свършва втора глава, наречена Сангхи Йога. Трета глава. Арджуна каза: По-високо ти поставяш разума от действието, Джанардана. А защо към действия ужасни? О, кешева ме потикваш? С тези някакси заплетени слова объркваш моя ум. Зато и кажи ми ясно това едничко нещо, с което блаженството да постигна. Шрибхагаван каза два вида пътища в този свят от мен са дадени, о непорочни. За мъдреците – на знанието йога, за йогите пък – на действието йога. Нито чрез отричане от действие човек постига, нито чрез отшелничество – само съвършеното единство. Дори за миг без действие не може някой да остане. Дела извършва всеки, заставен от природните си свойства възпиращ на действията органите, в ума на който продължават представи за сетивните обекти. Той глупав е и се нарича лицемер. А много по-добър е този, който сетивата с ума си контролира, о Арджуна, и без привързаност отдава на действието органите в карма йога. Върши определените дела. Делата от бездействието по-добри са, дори и тялото с бездействие не можеш да поддържаш. Всички действия обвързват в този свят, жертвените само не. Зато и върши, каунтея, далата без да се привързваш. Чрез жертва хората създаде нявга праджапати и каза, чрез нея ще се размножавате и тя желаното ще ви донася. Чрез нея вие хранете боговете и нека те да хранят вас. Почитайки се тъй взаимно, ще имате върховно блаженство. Желаните от вас наслади ще имате от боговете, хранени чрез жертва. А който даровете взема без жертва да извършва, той крадец се същи. От всички грехове освободени са добрите, остатъка от жертвата ядящи. Същински грях ядат онези, за себе си единствено приготвящи храната. Храната всички същества поражда, храната от дъжда се ражда, дъждът от жертва се поражда, а жертвата от делото се ражда. Знай, че делото от брахма се поражда, а брахма от най-висшето се ражда. Всепроникващият брахма за това винаги в жертвата присъства. Който, отдаден в удоволствие на сетивата, стои завъртяно колело, не се върти. На празно партха той живее. Но човек, чиято радост е единствено във фаза, доволен саза и само фаза удовлетворен. За него дълг не съществува. В делата му причина няма нито в неговото недеяние. Нито пък има някаква обвързаност с което и да било същество. Затова с безпристрастност нужните дела извършвай. Единствено чрез безпристрастност азът висше е постижим. До пълно съвършенство, само чрез дела е стигнал джанака и други още. Ти също сгрижа за света, върши делата свой. Защото най-добрият както действа, така и другите постъпват. Какъвто пример, той създава, по него хората се водят. Аз нямам, партха, дълг в никой от трите свята, нищо да постигам и нищо не постигнато, но пак дела извършвам защото ако аз престана дела да върша непрестанно, то всички хора, партха, по моя път ще тръгнат. Ако действия не върших, да рухнат щяха световете. На кастите разбъркване бих причинил, а пък на всички хора – гибел. Невежите с привързаност, пхарата, дела извършват, а знаещият трябва с безпристрастие да действа. Да не създава той объркване в умовете на неразумните, привързани към делото да върши своята работа добре, потиквайки и тях към дейност. Всички действия от трите свойства, гуните природни, се извършват, ала човек от егоизма заблуден си мисли, действам аз. Познаващият гуните, о, мощно ръки и действията като взаимодействие на гуни с гуни, не се обвързва. Заблуденият от гуните към гуните и към делата се привързва. Но нека знаещият не обърква този с непълно знание със съсредоточено съзнание делата всички като отдадеш в мен, без привързаност и без надежди, сражавай се от всякаква тъга освободен. Които постоянно се придържат към казаното тук от мен, с вяра и без колебание. От действията се освобождават. А тези, които колебливи, не практикуват, както казах, загубват знанието цяло и своето съзнание унищожават. Според своята природа мъдреците действат и всички същества я следват също. Насила невъзможно е да се постигне нещо. Установени са за всяко сетиво от блъскването и стремежа към който и да е обект. Под властта на тези две да не попада никой, защото пречки са по неговия път. И по-добре е собствената тхарма лошо да изпълниш, отколкото да следваш чужда превъзходно. В своята тхарма да умреш дори е благо. Страшно е да следваш чуждата тхарма. Арджуна каза тогава от какво подбуден е човек да върши грях, дори върш нея, да не иска, на сила сякаш тласкан? Шриб Хагаван каза, от Раджа Гуна породено, желанието се превръща в гняв. Като огън ненаситен, грях велик донасищ, той враг е страшен. Както пламъкът с дим покрит е огледалото с прах, а пък зародишът в отробата е скътан, такава в Раджа Гуна той се крие. Обгърнато е знанието на мъдрия от вечния противник, огъня на неотолените желания, о Каунтея. За него казват, че сетивата, ума и разума са негов дом. За въплатение той заблуждение създава и знанията с тях забулва. Зато и най-първо сетивата овладей, о, най-добър потомък на пхарата, на всяка цена този грешник убии мъдрост и знание, който погубва. Сетивата казват са велики. Умът е по-велик от тях, от него разумът е още по-велик. Обаче най-велик е азът. По-виш от разума го осъзнавай, установи се фаза и убий врага, о, мощно ръки, прикрит във форма на желание неизпълнимо. Ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва трета глава, наречена Карма Йога, или йога на действието. Четвърта глава. Шрибхагаван каза. Таз безсмъртна йога аз открих на Вивасван, Вивасван на Ману я предаде, а Ману разказа на Икшвако. Така царете тази йога по традиция един на друг предаваха. Но дълго време, щом измина, парантапа, изгуби се тя в този свят. Днес аз на теб откривам тази древна йога, защото мой почитател си и си ми любим, тя несъмнено е велика тайна. Арджуна каза, но твоето раждане е късно, по-старо раждането е навивасван. Как тъй ти пръв си е изказал? Шриб Хагаван каза, много мои раждания са преминали, Арджуна, твои също. Аз всичките ги знам, но ти не ги познаваш, Парантапа. Аз нероден съм, със същност неунищожима и господар на съществата. В своята природа пребивавам и в моята майя аз се раждам. Когато от хармата запада, щом нет хармата укрепва, тогава об харата аз раждам себе си. Достойните да защитя, злодеите да погубя и дхармата да утвърдя се явявам от ера на ера. Тос, който дивното ми раждане така познава, О Арджуна не се преражда, щом напусне тялото, а с мен се слива. Без страсти, страх и гняв, погълнати в мен неотклонно, в мен търсещи за крила, с усърдие и знание пречистени, мнозина идват в мен. Тъй както те към мен подхождат, така и аз приемам тях. Зато и по моя път да следват винаги, о партха. А тези успех в делата, дето искат, почитат боговете, защото в този свят човешки успехът на делата идва бързо. От мен създадени са четирите касти според различните дела и качества. Макар създател техен, знай, че не действащ и неизменен. Съм. Делата мен не замърсяват, нито пък аз жадувам плодовете техни. Този, който ме така познава, не се обвързва от делата. С такова знание извършвали са действия желащите свобода в древността. Така и ти върши делата, както древните. Какво е дело и що е недеяние? Тук се заблуждават дори и мъдреците. Аз действието ти разкривам, защото, щом го знаеш, от нечистота ще се освободиш. Да се познава действието, трябва непременно, а още и злодействието и бездействието също. На делото е тайнствен пътят. Този, който в действие бездействие съзира и който в бездействието вижда действие, той между хората е мъдър. Той съединен е и е свършил всичко, което трябва да извърши. От всичките представи и желания свободен, чието дела са изгорели в огъня на знанието, дори и мъдреците учен го наричат. Към плодовете на делата стремежа изоставил, винаги доволен, на нищо не разчитащ, макар и непрекъснато да действа, той не извършва нищо. Себе си ума си покорил, желание за придобивки изоставил, извършващ работата само с тялото. Той грях не върши. Задоволен с това, което от само себе си му идва, над двойките противоположности, от зависта освободен. В печалба и в загуба еднакъв, макар да действа, той не се обвързва. Този, който привързаността е надделял, свободен, със съзнание в мъдростта установено, действията като жертва изпълняващ. Изчезват всички негови дела. Жертвата е Брахма, маслото е брахма, и огънят е също брахма. Принасенето пак чрез брахма става и брахма също се достига от онзи, който при всяко дело в Брахма е съсредоточен. Жертва на боговете йоги някои извършват. Други самите себе си чрез жертвата на брахма се принасят. Слуха и сетивата други йоги в огъня на съсредоточеност изгарят. А трети звука и всичките обекти на сетивата изгарят в пламъка на сетивата. Други изгарят всичките дела на сетивата и всички действия на праната в пламъка на йога на съсредоточеност в Аза от мъдростта запален. Жертвуват богатство някой аскетизъм и практика на йога посвещават, а други жертвуват обети на изучаване и знание. Някои изгарят прана в апана и апана в прана. Задържайки движението на прана и апана, те пранаяма практикуват. Други храненето управляват и изгарят праните в праните, познаващи жертвуването. Всички те с жертвата изгарят греховете, които хранят се с остатъци от жертвата, безсмъртия донасящи, вечния брахма достигат. Не е за тези, които жертва, не принасят този свят, а другия още по-малко о, най-добър от потомците на Куру. Такива жертвоприношения подробно са описани във Ведите. Знай, че всичките от действието са родени и ще се освободиш. Жертвоприношение на мъдрост по-добро е от жертва на имоти светски, о, Парантапа. Всички действия в мъдростта завършват. Партха. Покланяй се, служи и питай мъдреците, истината зрящи и в знанието ще те посветят. Това, щом знаеш, не ще изпаднеш отново в заблуда. О, пандава! С тази мъдрост ще съзреш в аза всички същества и после мен. Дори от всички грешници ти най-голям да бъдеш, с лодката на знанието, само ще преплуваш всички грехове. Тъй както огънят плъмтящ, дърветата изпепелява. О, Арджуна! Така на знанието огънят изпепелява всичките дела. Като знанието свято, няма друго в този свят който в йога е установен, с времето ще го намери фаза. Погълнат в него, преданият, контролиращ сетивата, спечелва знанието и така достига мир върховен. Невежият, безверният и колебаещ се пропадат. Щастие за колебливия ни в този свят, ни в другия не съществува. Делата не обвързват Тхананджая, този, който действията е отдал на йога, съмненията чрез знанието е унищожил и е установен във фаза. Зато и със меча на знание за за уби гнездящото се в сърцето от незнание родено колебание. Установи се в йога и стани, бхарата, ом. Така в свещената пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва четвърта глава, наречена йога на мъдрост, дело и необвързване. Пета глава, Арджуна каза. Отричането от делата Кришна и също йога хвалищи. Кажи ми твърдо това от тези две, което по-добро е. Шриб Хагаван каза. Отричането и на действието йога. От двете всяко най-висше щастие донася. Обаче по-висока от отричането от делата е карма йога. Знай, този е завинаги отречен, който ненавист не изпитва, нито пък желание. От двойките противоположности освободен, той бързо се избавя от обвързване. Санхия и йога за различни невежите, неумните представят който в едната е установен. На двете получава плодовете. Там, където чрез Сангхия се отива, до там и йога стига. Едно в Сангхия и в йога, който вижда. Той истината вижда. Но отреченост, о, мощно ръки, без йога трудно се постига. Съединен чрез йога. мъдрецът в Брахма бързо стига. Съединен чрез йога. Чиства в своя аз. Със покорено себе, надвил на сетивата, чийто аз на всички същества е азът дори да действува. Той не е обвързан. Нищо аз не правя. Съединен, познаващият истината така да мисли трябва. Като вижда, чува, пипа, помирисва, храни се, върви, сънува, диша, като говори, дава взема, отваря и затваря, като оставя сетивата с техните обекти да взаимодействат. Към този, който оставил привързаността, далата върши и на брахма ги отдава, не се прилепва грях, тъй както към лотоса. Вода, докато действат с тяло, ум, разум и сетива дори, йогите пречистват аза, изоставили привързаността. Отхвърлил от плодовете, съединеният постига устойчив мир, а не към делата заради резултата им привързан, в зависимост попада. В ума си от всичките дела отречен, себевладеещият въплатен щастливо пребивава в града с девет порти, без да действува и без действие да причинява. Този управител не сътворява за хората ни задължения, нито дела, нито привързаност към техни плодове. А неговата Майя това извършва. Везде същият ничий грях не приема, нито добродетел. Объркани са съществата, защото знанието от незнание прикрито е. В които незнанието от знание е разрушено, в тях знанието като блестящо слънце висше огрява. В които разумът такъв е, такъв е азът на това отдадени, които убежище потърсили са в него, изчистват греховете си съзнание и стигат там, откъдето никой не се връща. Едно и също виждат мъдрите в брахман, образован и смирен в крава, в слон, в куче и в просек. Още тук, дори от този е победен светът, умът на който в равновесие стои. Безгрешен към всичките еднакъв е брахма. Затова той в брахма пребивава. Не бива да се радваш. Удоволствие, когато получаваш, не бива да скърбиш, когато страдаш. Който със стабилен разум е незаблуден и знаещ брахма, в брахма пребивава. Азът към насладите отвънка непривързан, щастието придобива, което е в аза. Този аз, съединен с брахма, постига вечно блаженство. От външните контакти породени, непостоянни и носещи страдания са радостите, о, сине на кунти, не търсят мъдрите наслада в тях. Който тук дори преди от тялото да се освободи, Успее напора на гняв и страст да спре. Той съединен е и щастлив човек. Тос, който в себе си щастлив е, в себе си се наслаждава и вътре в себе си съзира светлина. Този йога, съединявайки се с Брахма, тъждествен с Брахма става. Тъждественост с Брахма постигат мъдреците с разрушени грехове. Съмненията хвърлили, чийто ум от аза подчинен е. Които на доброването на всички същества са се отдали. От гняв и страст, освободени, овладели си ума, тези отшелници, познаващи Аза, постигат бързо тъждественост с Брахма. Оставяйки отвън обектите на сетивата, погледа между веждите спрял, напрана и япана хода в ноздрите като прекъсва с подчинени сетива, умира съдък, мъдрецът към освобождение насочен, лишен от страсти, страх и гняв, завинаги свободен става. Мен знаеш, като приемащ жертвите, а също и усилията. На всички светове като владетел и доброжелател на всички същества. Той мир постига. Ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва пета глава, наречена йога на отричане от действията. Шеста глава. Шри Бхагаван каза този, който без упование в плодовете делата върши, които трябва да извършва. Той е отречен и той е йога, не онзи, който огън жертвен не запалва и обреди не изпълнява. Това, което е отреченост, той йога се нарича, така го зна и пандава. Наистина, не става никой йога, щом от въображенията си не е отречен. За мъдрия, йога започващ, се казва, че средство са делата а който е йога постигнал за него, казва се, че средството е недеяние. Щом нито към обектите на сетивата, нито към делата се привързва, тогава изоставилият въображенията всички установен в йога се нарича. Нека той чрез аза аза да издига, никога чрез аза аза да не сваля, защото азът на аза е приятел и азът на аза сам е враг. За този азът е приятел, който аза с аза победил е, когато азът е непобеден тогава азът негов враг е. за победил, постигнал мир, установен, е вече той в аза виш в студ и пек, в удоволствие и мъка, в уважение и в позор. Комуто азът с мъдрост и съзнание задоволен е, който е непоклатим и сетивата победил, съединен, наричат йога, отнасящ се еднакво към глина, камък и злато. А чийто разум е еднакъв между приятели, другари, врагове и безучастни – Безразлични, ненавистници, роднини, сред праведни, а също и сред грешни, той още по-висок е. Нека йогът постоянно да се упражнява сам, в тайно място, със съзнание фаза насочено, свободен от желание, към придобивки безразличен. На чисто място да застане върху пустилка здрава, не много ниска или пък висока, с тревата куша, антилопска кожа и плат за слана. Съсредоточвайки ума, мислите и сетивата си владеещ, Нека, седнал в асана, да упражнява йога за изчистване на аза, като поддържа тялото, главата, шията, изправени и неподвижни, погледа държащ във върха на носа, без настрани да поглежда. Себето успокоил, страха прогонил, твърд в целомъдрие, със ум стабилен, съзнание към мен насочил, отдаден в мен. Като се упражнява винаги така, йогът, сум успокоен, постига пребиваващия в мене мир на висшата нирвана. Не е обаче тази йога за неумерени в яденето, нито пък за онзи, който никак не яде, нито за този, който много спи, нито за будуващия много. О, Арджуна, умереният в храненето и в почивката, умереният в работата, умереният в спането и будуването става йога и страданието го напуска. Штом, овладяно, съзнанието фаза е установено постоянно, освободеният от всичките желания нарича се Съединен. Като пламък в спокоен въздух. Така сравняват йога със съзнание дисциплинирано. Съединение с аза упражняващ. Когато мисълта в покоя е задържана чрез практика на йога, когато удовлетворен е аза, виждайки чрез аза в аза. Щастие върховно, в което умът съзира, за сетивата недостъпно. Когато там установен, от истината не помръдва. Достигнал го, когато той разбира, че повече не може да постигне и пребиваващ в него, дори нещастие големи не го разтърсват. Това е скъсване на връзките с тъгата и се нарича йога. Тази йога се следва с решителност и неотклонен ум. Всички желания, от помисли родени, напълно изоставил, сума си като овладява сетивата от всичките страни, полека лека неотклонност да постигне с помощта на разума, като го придържа. В Аза утвърден, за нищо друго да не мисли. Винаги, когато се изплъзва колебливият и нестабилен ум, нека той го връща, задържайки го във властта на Аза. Този йога, умът на който е успокоен, с усмирени страсти, чист и слял се с брахма. Постига висшето блаженство. Завинаги с аза свързан, премахнал греховете, постига лесно йогът на единението с брахма върховното блаженство. Във всички същества съзира аза и фаза. Всички същества, то с чието аз чрез йога е съединен, навсякъде все същото той вижда. Този, който мен навсякъде съзира и всичко вижда в мен, не ще го аз загубя, нито пък той мене ще изгуби. Който, утвърден в единство, мен почита като пребиваващ във всички същества. Този йога, където иде, в мен живее. Който чрез сливане с аза навсякъде едно и също вижда, о Арджуна, щастливо или пък нещастно. Този йога съвършен се смята. Арджуна каза, на тази йога, провъзгласена от теб, за достижима чрез равновесие, Матхо Судана, не виждам твърдата основа, защото неспокоен е умът. Умът наистина е колеблив, о, Кришна, той е буен, упорит и силен. Аз мисля, че удържането му е трудно, тъй както и на вятъра. Шриб каза, без съмнение, о, мощно ръки, умът е трудно удържим и колеблив, но може каунтея, чрез практика и чрез безстрастие да бъде окрутен. За този, който не се е овладял, е трудно йога да постигне, според мен. Но ако себе си владее, той може да постигне чрез усилията подходящи. Арджуна каза: А неуспелият, макар усърден, чийто ум блуждае и се отклонява на страни от йога, щом съвършенство не постига в йога, по кой път тръгва. Кришна, дали загива, отпаднал и от двата пътя като разкъсан облак, без опора, мощно ръки и объркан в търсене на брахма. Това съмнение, е, о, Кришна, ще трябва пълно да разсееш. Защото за друг. Освен за теб, разсейването му е непосилно. Шриб Хагаван каза. О, Партха, нито тук, ни там за него гибел няма, защото вършищият, любими мой, добро не ходи никога по пътя към провала. На праведните световете той достига и там безчет години пребивава. А после в семейство на достойни отпадналият се преражда или пък той ще бъде в дом на йоги мъдри. Но трудно е в света такова раждане да се достигне. Там връзка получава той с разума от тялото предишно и пак на самосъвършенство се отдава. О, радост за потомците на Куру! Увлича се на от тази практика, предишна и наведите над ритуала, даже преминава стремящият се знание на йога да постигне. На практиката като резултат от греховете се изчиства старателният йога, усъвършенства се през много раждания и накрай достига този път върховен. От аскетите йогът повелик е от мадреците също повелик се смята и от отдадените на делата по-велики е йогът. За това стани йога. О, Арджуна, а от всички йоги този, който в мен насочен е чрез вътрешния аз, изпълнен с вяра. Аз смятам най-добре съединен. Ом. Така в свещената Бхагавадгита у Панишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва шестата глава, наречена йога на съсредоточеност, във фаза. Седма глава. Шрипха Гаван каза. Сум насочен в мен, о партха, под закрила моя йога като практикуваш. Чуй как несъмнено мен изцяло ще узнаеш. Познание и мъдрост аз ще ти предам. Като ги разбереш. Тогава друго заознаване не ще остане. Измежду хиляди човеци към съвършенство единици се стремят, а от постигналите съвършенство на пълно мен познават единици. Земя, вода и огън, въздух и пространство, ум разум и себичност. Ето осем форми на моята природа. Моята нисша природа е тази. Узнайте и другата, висша. Душа на битието, мощно ръки, която този свят поддържа. От нея всички същества възникват. Знай това. Аз създател съм на този свят и също негов разрушител. От мен по-висше нещо няма, Тхананджая. На мен нанизано е всичко, като бисери на нишка. Аз на водата съм вкуса, о, каунтея, на Луната и Слънцето съм светлината, пранава съм на всички веди, звука в пространството, в мъжете, мъжествеността. Благоуханието на Земята съм и в огъня горещината, във всички същества живота съм и аскетизма на аскетите. Аз семето съм на всички същества. Познай ме като разума, извечен на мъдреците, като величието на великите. Силата съм аз на силните, от привързаност и от желание освободени. В съществата любовта съм над Харман непротивна. Всички състояния на Сатва, Раджас и на Тамас от мен са само. Знай, че аз в тях не съм, а те са в мене. От трите гуни е този свят объркан и не ме узнава като от тях стоящ по-горе и неунищожим. Трудно е да се надмогне тази моя дивна мая, създадена от трите гуни, но търсещите в мен убежище я надделяват. Не търсят в мен убежище злосторниците, глупавите, долни хора, съзнание, объркано от майя и с демонична същност. Четири вида добродетелни хора почитат мен, Арджуна. Страдалците, знание, които търсят за богатство жадните и мъдреците, обхара От тях мъдрецът, винаги се единен, мен единствено почитащ, е най-добър, за него много аз съм мил, и той за мен е мил. Те всички добродетелни са, но като мен мъдрецът е така аз мисля. Той непоклатим е, защото в мене е съединен и аз съм висшата му цел. Подир прераждания много достигаме мадрецът. Такъв велик човек да осъзнава въсудева е всичко, трудно се намира. А тези са смутено от желанията и различни ритуали изпълняват според своята природа, търсещи убежище в други божества. Щом с вяра някой форма някоя почита, на неговата вяра пак аз стабилност давам. Изпълнен с тази вяра, той от Божеството подкрепа търси и исканото получава, но всъщност от мен това е само. Обаче тези плодове за хората с ум ограничен не трайни са. Почитащите Божествата тях постигат, но преданите в мен при мен достигат. Мен непроявения за проявен неразумните смятат. Моята виша същност не познават неизменна и всевишна. Не съм за всички явен аз, в обвивката на Мая съм забулен светът объркан мене не познава като народен и неизменен. Предишните и настоящите и бъдещите същества аз зная, о, Арджуна, но никой мен не знае. От противоположностите на омраза и привличане, бхарата, попадат в заблуда всички същества, о, парантапа. Но хората, изчистени от грехове, добри дала извършващи, освободени от заблудата на двойките противоположности, почитат мен, в себе отдава неустановени. Търсещите в мен закрила, към освобождение от смърт и старост, се стремят, узнават пълно брахма, а за виш и всичките дела, който като всъщност на земното и на божественото, на всички жертвоприношения узнае мен, в часа на своята смърт, дори с ум съединен ме той познава. Ом! Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна свършва седма глава, наречена йога на мъдростта и познанието. Осма глава. Арджуна каза. Какво е Брахма, що е вътрешният аз и що е дело, о Порошотама, кое наричат същина на съществата и кое е на божествата същност? Кое е същина на жертвата тук в тялото, Матху Судана, и как си познаваем чрез самоконтрол в момента на смъртта, Шрибхагаван каза. Неразрушимото е Брахма, вътрешният аз е собствената висша същност. Това, което съществата ражда и тяхната природа се нарича дело. На съществата същност е преходността, душа е същността на боговете. На жертвата тук в тялото съм същината аз, о най-добър от въплатените в тяло. И който в своя сетен миг от тялото излиза и си отива, а мен само като помни, той в моята същност идва. Това е несъмнено. Каквато същност помни този, който тялото напуска, там той отива каунтея. Той непременно там отива. Зато и по всяко време мен помни и се сражавай. Чието ум и разум са в мен отдадени, той също в мене идва несъмнено. Чрез практика, съединен с йога, без към друго мисълта да отклонява. Този, който висшия поруша съзерцава, партха, в него стига. Който, странящ от тъмнината, помни винаги всезнаещия и прадревен, всеуправляващ и от атома по-малък вседържател, с немислима форма, ярък като слънце, и на смъртта в мига с ум непоклатим, отдаден с любов и съединен с йога, поставяйки изцяло прана в средата между веждите. Той в този дивен и върховен дух достига. Кратичко това ще ти опиша, което знаещите ведите наричат неразрушимо, в което влизат безпристрастните отречени, заради което в целомъдрие живеят. Вратите всички като контролира, ума в сърцето щом постави, а праната в челото изпрати, съсредоточеност югична е това. Тялото като оставя, в нея който е и произнася ом, сричката една, на брахма равна, и мене помни, достига той целта върховна. Мен, който помни постоянно, съзнанието на когото е неизменно, за този винаги усърден йога аз постижим съм лесно. Партха, като пристигнат в мен, не получават вече ново раждане в нетрайната обител на страдание, великите, върховно съвършенство обладали. От царството на Брахма надолу всички светове на връщане отново подлежат Арджуна, но в мене, който дойде Каунтея, не ще получи раждане отново. Които знаят деня на Брахма, хиляди епохи, продължаващ. Познават и нощта, хиляди епохи дълга. Познават те деня, тъй както и нощта от непроявеното нещата проявени всички се пораждат при идването на деня, при идването на нощта, пък в непроявеното отново се разтварят. На съществата множеството, възниквайки отново и отново, се разтваря неизменно, партха, при идването на нощта и се възражда с настъпването на деня, но над това непроявено друг непроявен и вечен съществува, който не загива при гибелта на всички същества. Това непроявено от неунищожимо се нарича. На него казват висша цел. Постигналият го не се възвръща. Това е висшата обител моя. Това е висшият Пуруша Партха. Той чрез непреклонна преданост е постижим. В него пребивават съществата, които всичко тук изпълват. Времето, в което йогите, като напускат, отиват безвъзвратно или пък се възвръщат, ще ти открия Обхаратършапха в огън, в светлина, в ден, в бялата половина, в северните месеци, като напускат, знаещите брахма в брахма стигат. В дим, в нощ, в черната половина, в месеците южни лунна светлина, като получи, йогът се възвръща. Наистина се смятат двата пътя, бял и черен, за пътища, извечни на света. Безвъзвратно по единия се заминава, по другия се връщаш пак. Тези пътища, като познава йогът, партха, никога не се обърква. Зато и по всяко време на йога ти бъди отдаден, о Арджуна. Отива йогът на добрите действия над плодовете, във ведите посочени над жертвоприношенията, над аскетизма, над благотворството и като знае той, което казах, издига се до висшето и вечно състояние. Ом! Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва осма глава, наречена йога на неунищожимия брахма. Девета глава. Шрипха Гаван каза. На тебе, незлобливи, ще открие тази най-висша тайна на познание и мъдрост, която, щом познаеш, от нечистотата ще се освободиш. Това е мъдрост, царствена, царствена тайна, очистителка най-висша. Чрез пряко преживяване се тя постига. Над харма съответства, за практика е лесна и неунищожима в тази дхарма, които нямат вяра, парантапа, не ме постигат и в кръговрата на смъртта се връщат. От моята непроявена същност проникнат е светът изцяло. В мене пребивават всички същества, но аз не съм в тях. Но всъщност и не пребивават в мене съществата, ето тайната божествена. Поддържащ съществата, а не пребиваващ в тях е моят аз, създателят на съществата. Тъй както вятърът могъщ навсякъде се движи, но все в пространството остава, така и всички същества намират се в мене. Знай това. В моята природа идват всички същества на творението в края, сине на кунти. И аз отново ги създавам, друго творение, щом почне. Чрез своята природа аз пресъздавам отново и отново множеството същества, изцяло подчинени на природата. Но не ме обвързват делата тези дхананджая. Аз безучастен съм, към действията непривързан под мой надзор природата твори неподвижното и движещото се. Това причина е О Каунтея за кръговрата на света. Моето въплъщение в човешка личност глупавите пренебрегват и не познават висшата ми същност на върховно божество на съществата. С надежди на празни, на празни постъпки, съзнание безсмислено от разума лишени, пленени са от дяволска и демонска объркваща природа. Но великите души, О Партха, в природата божествена живеещи, почитат мен с ум непоклатим, като познават извора несъкрушим на съществата. Славещи ме непрестанно, ревностни, твърди в обетите, обичащи мен с преклонение дълбоко, завинаги на мене посветени, те мен почитат. На знание чрез жертва други посветени почитат мене, който съм единен, двойствен и безкрайнолик. Аз съм ритуала, аз жертвата съм, аз съм дара за предците, билката съм аз, аз съм мантрата, аз съм и жертвеното масло, аз огъня съм и аз съм жертвения дар, аз съм бащата на света и майката, и вседържателя и праотеца, този, който да се узнае, трябва очистителя, думата свещена ом, и още рик, и сама и яджух, аз съм пътя, съпруга, господаря, свидетеля, дума, убежището, приятеля, твореца, разрушителя, опората, хранилището, семето безсмъртно. Аз топля, аз проливам дъжд и аз го спирам безсмъртието и смъртта съм аз, а също битието и небитието, о, Арджуна. На трите веди познавачите, пиещи сома, от грехове очистени, мен почитащи чрез жертва, се молят в рая да отидат. Светът пресвят на Бога Индра те достигат и на боговете дивните наслади в небето получават. Щом се насладят на онзи райски свят обширен, с заслуги изтощени, връщат се в този смъртен свят към тройната дхарма се придържат, насладата жадуват и получават той, което идва и после си отива. На хората, почитащи мене, насочени единствено към мен, съединени постоянно, аз пълна сигурност донасям. Тези, които на други богове са предани и ги почитат, следват ги с вяра, те също мен почитат, каунтея, Макар и не в съответствие с знанието изначално. Аз единствен всъщност съм вкусващия и Бога на жертвоприношенията всички, но истината те за мен не знаят и отпадат за това. Почитащите боговете при тях отиват, които предците почитат, отиват при предците, при духовете стигат жертващите за. Духовете, а жертващите за мен, при мене идват. С чисто сърце и любов, когато някой лист, цветче, вода или пък плод ми поднесе. Аз вкусвам този дар, поднесен ми с любов. Което правиш, каквото вкусваш, каквото жертваш или пък даряваш, каквото въздържание да следваш, тея, това извършвай като приношение към мен. Така ще се освободиш и от добрите, и от злите плодове, и на делата от оковите. Чрез йога и отричане с единен, освободен, в мен ще дойдеш. Във всички същества еднакъв съм, нито омразен, нито пък любим за мене има. Но с любов, които ме почитат, те са в мен и аз съм също в тях. Ако дори голям злодей почита мен, без да отклонява любовта си към нещо друго, той е светец, защото е правилно насочен. Той скоро в Дхарма се установява и вечен мир постига. Уверен ти бъди, о Каунтея, не загива преданият в мен. Наистина, които в мен обежище намират, дори да имат рождение нище, жени и вайши, даже шудри. Те стигат пак пътя върховен. А още повече така е за брахманите свети, за преданите велики мъдреци. Щом си в този мъчителен, недълговечен свят, почитай мен. Сума си в мен бъди обичай мен, за мен е жертвай, на мен поклон прави, на мен е посветен, така се единил с Яза, ще дойдеш в мен. Ом. Така в свещената Пхагавати и Тупанишада, в науката за брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва девета глава, наречена йога на царствената мъдрост и царствената тайна. Десета глава. Шрибхагаван каза. И отново, мощно ръки, моята висша речи слушай, която аз на теб, любими мой, за твоето доброване ще кажа. Нито боговете, нито мъдреците славни познават мен. Началото съм аз на боговете и на мъдреците славни. Който мен е нероден, и безначален знае, на световете господар Велик, той без съмнение измежду смъртните от всички грехове свободен става. Разум, мъдрост, незаблуда, радост, мъка, битие, небитие, боязън, също храброст, неувреждане и постоянство, удовлетвореност, аскетизъм, благотворство, слава и позор, свойства са на съществата, но всички те от мене идат древните велики седем мъдреци и после четиримата ману от моята, същност, чрез ума ми са родени. От тях пък произлизат световете на всички същества. Моето величие и сила, който истински познава, без иллюзии чрез йога несъмнено се съединява. Аз съм извора на всичко, всичко живо е от мене. Той познават мъдреците и с всеотдайност ме почитат. Сум в мене, с живот, отдаден в мен, те взаимно се пробуждат и в непрекъснат разговор за мене радост и удовлетворение намират. На тях поклонници винаги са единени, изпълнени с любов, дарявам единение на разума и те чрез него ме достигат. С особено съчувствие аз разрушавам тъмнината на заблудата с яркия светилник на аза в тях. Арджуна каза, ти висшия си брахма, висшата обител, очистител на върховен, извечно божество, господът изконен, нероден и вездесъщ. Така те славят всички мъдреци, божествените нарада, Асита и Девала, Вяса и ти самият все същото ми обясняваш. Всички тези истини приемам, които ти ми казваш, О, Кешева! Наистина, Всевишни, не те познават нито демоните, нито боговете. Чрез собствения аз познаваш аз за Твой, Върховен Дух, на съществата извор. Господар Върховен, Бог на боговете, на космоса Владетел. Разкажи ми още по-подробно за дивните си свойства, с които изпълваш световете и пребиваваш в тях. Как да зная, О, Йоги, Тебе без постоянно размишление, в образи какви от мене си мислим, Всевишни, подробно опиши проявите и силите си. Джанардана, отново разкажи ми, за мен на сита няма като слушам безсмъртните ти думи. Шрибхагаван каза, да, ще ти разкажа за най-важните ми дивни свойства. О, най-добър от потомците на Куру, защото няма граница за мен. Аз съм Азът, Годакеша, във всички същества. Аз началото съм, края – и средата на съществата всички. От адитите съм вишно, от светлините, слънцето блестящо, маричи сред марутите. От звездите съм луната, от ведите съм самаведа, от боговете съм васава, от сетивата съм ума, съзнанието аз съм в съществата. От рудрите шанкара съм, сред якшите, ракшасите е витеше съм, сред васутите съм огъня и съм меру сред планините. От свещениците аз съм главния. Бриха спати, сред войните съм сканда, измежду водите аз съм океана. Сред мъдреците славни аз съм Хриго, от звуците съм аз звукът единствен. Ом, от жертвоприношенията аз джапа съм, от неподвижните неща съм Хималая. Сред дърветата съм аз баняна, сред божествените мъдреци. Нарада, измежду гандхарвите, читрарадха, измежду съвършените, великият мъдрец, капила. Сред конето чхайшрава мене знай, от амрита породен. Сред слоновете, Айравама, а сред хората съм царят. Измежду оръжията грамотевицата аз съм, сред кравите съм Каматхено, сред създаващите поколения Кандарпа съм, сред змиите съм аз Васуки, сред нагите Ананта съм, Варуна съм сред обитателите на водата, а ряма от предците съм и яма от поддръжниците на реда. От дайтите прахлада съм, от отешителите. времето. Лъвът съм сред животните, от птиците, гаруда съм, от очистителите, вятъра сред войните съм рама, крокодилът измежду рибите, а сред реките Ганга. На творенията аз началото съм и края и средата също. О Арджуна науката за Аза от науките и заключението аз съм в спора. От буквите съм А, от словосъчетанията. Двандва, времето безкрайно аз съм, създателят, с лице обърнато навред. Аз съм всепоглъщащата смърт, корена на бъдните неща от жените славата и радостта, речта и памета, разсъдъкът и постоянството, търпението съм. От химните брихат сама съм, от поезията гаятри, от месеците мъргаширша, от сезоните съм пролета. От измамниците съм хазартът, на ярките съм яркоста. Победата съм аз и приключението, на чистите съм чистотата. От вришните съм аз Васудева, от пандавите съм Тхананджая, от мъдреците аз съм Вяса, а от поетите Ушана. От наказанията аз тоягата съм, на мечтаещите за победа аз съм, политиката, от тайните мълчанието съм, на знаещите знанието аз съм. Семето съм, още на всички същества, Арджуна, без мен не съществува нищо подвижно или неподвижно. Безкрайни моите прояви дивни са, о парантапа. Това, което казах, е само пример. Изява всяка на чистота и красота или на мощ, от част от моя блясък е родена. Но за какво са нужни всички тези думи, о Арджуна? Аз всички тези същества поддържам от себе си с част едничка. Ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва десета глава, наречена йога на откровението. Единайста глава. Арджуна каза. Чрез тайната върховна за вътрешния аз, която ти за мен откри, изчезна моята заблуда и за началото и края на съществата чух подробно от теб лотосоки и също за величието ти бездънно. Щом ти такъв си, както се описваш, да видя аз желая божествения образ твой, върховен дух. Ако желаеш и ако е възможно, господарю, царю на йогите да видя този аз безсмъртен. Шриб Хагаван каза, гледай партха, образите ми. Стотици, хиляди, многообразни и божествени с безбройни цветове и форми. Виж адитите, васавите и рудрите и двамата ашвина, марутите е виж много невидяни нивга чудеса Бхарата. Виж целият този свят, движещ се и неподвижен, събран в моето тяло, годакеша и всичко друго виж, което пожелаеш. Не можеш ти обаче мен да видиш съзрението твое, зато и око ти давам дивно, виж царствената моя йога. Санджая каза. Като каза ти, царю, Хари, на йогите владетелят велик, пред партха своя виш и царствен облик изяви. Сусти очи безбройни, с много дивни гледки, с знаките неизброими, дивни, с вдигнати безчет божествени оръжия, с гирлянди дивни и дрехи обкичен, с благовония божествени намазан, всеудивляващ и сияен, безкраен, с лица, обърнати навред. Ако в небето изведнъж се появи блясъкът на хиляди слънца, това ще заприлича на блясъка на тази велика същност видя пандават там, на Бога на боговете в тялото, събрана цялата вселена, от безбройни части състояща. Тогава от почуда в каменен, с коси изправени, склони глава пред Богът Хананджая и заговори с сключени ръце. Арджуна каза, «Виждам всички богове в Твоето, о Боже, тяло също милиарди същества, Бога брахма в трон от лотос, мъдреците всички и божествените змии. С множество ръце, кореми и усти, очи, съзирам теб навред с безпределен образ. Ни край, нито среда, нито начало твое виждам. О, Боже, вишен, о, върховен образ. Съзирам теб с корона, жезъл, диск, страхотна светлина навсякъде излъчващ. Загледане си мъчен, блестящ навсякъде неизмеримо с жарта на огъня и слънцето. Ти си нетленният върховен, запознаване достоен. Ти на таз вселена си съкровището више, ти безсмъртният пазител си над кармата извечна, ти си духът изконен, мисля аз, без начало, среда или край, мощен безпределно, безбройно рък, със слънцето и месеца като очи, аз виждам теб. Остата ти е жарък огън, с блясъка си ти вселената изгаряш. Между небето и земята пространството изпълнено е с тебе само във всичките посоки. Като съзират твоя чуден, страшен облик, треперят в ужастрите свята, о велика същност! и множествата богове в тебе влизат. Някои в страх, с сключени ръце възкликват. Хвала! Тълпи от мъдреци велики почест ти въздават с прекрасни химни. Рудрите, адитите, васавите, садхите и вишвите, двамата ашвина и марутите, духовете на предците, множества гандхарви, якши и асури, ситхи, всички тебе гледат изумени. Твоят облик величав като съзръд, с уста, очи без край, о, мощно ръки, с множество ръце, бедра и стъпала, с кореми, с безбройни зъби, страховити, треперят в ужас световете и също аз. Докосващ се до небесата, сияен, многобагрен, с усти отворени широко, с очи блестящи и огромни. Щом такъв те видя, душата ми изтръпва и не намирам смелост, ни покой. Твоите страшни ти зъби и усти, щом видя, на огъня на разрушението подобни, посоките обърквам и нямам мира смили се, о Бог на боговете, убежище на световете. Онези синове над Хрита ръщра, стълпите на владетелите земни и Бхишма, Дрона, сина на Сута, и също нашите пълководци стремглаво влизат в твоите уста с страшни зъби, зрелище ужасно, а някои между зъбите вклещени са с глави на сол разбити. Тъй както многобройните потоци на речните води към океана бягат, така и те с герои земни в пламтящите усти навлизат. Тъй, както в огъня пламтящ, пеперудите влитат към гибел, устремени. Тъй също за гибелта си влизат световете в твоите усти с бяг. Ти близваш и поглъщаш световете всички с усти пламтящи. Вселената изпълваш цялата с блясък, лъчите твои страшния изпепеляват, о вишно! Открий ми кой си ти с то ужасен облик. Поклон пред теб, о властелин на боговете, смили се да узная аз желая тебе изначални, защото твоята същност не познавам. Шриб Хагаван каза, времето велико аз съм, на световете гибел носещ, израснал космоса да разруша. Дори без твоята намеса не ще живеят тези, строени в двете армии враждебни. Зато и стани и слава извоювай, враговете като победиш, на царство неоспорвано се радвай. От мен са вече те убити, ти само инструмент ще бъдеш, о, съвясачин. Дрона, Хишма, Джеядратха, Карна, също други смели войни от мене вече са убити. Не се страхувай, бий си и в битката ти враговете си ще победиш. Санджая каза, щом на Кешева чуречта, с ключени ръце, треперещ, венценосният отново и отново дълбоко поклони се към Кришна с глас от страх треперещ заговори. Арджуна каза, наистина, о Хриши Кеша, като те слави, Светът се радва и се възхищава, ръкшасите в ужас се разбягват, а множеството съвършени се прекланят. И как пред Тебе да не се покланят, о, велика същност, повелик от Брахма, първопричина, безконечен, господар на боговете, обежище на космоса. Ти си неизменното и битието и небитието и онова, което е над тях. Ти Богът си първичен, духът изконен, на Вселената обежище върховно, ти познаващият си познаваното и висшето обител. Космосът от тебе е проникнат, о, безкраен облик. Ти си вятъра, смърта, огъня и океана, луната, праотеца, праджапати. Поклон, поклон на тебе милиарди пъти, отново и отново поклон на теб. Поклон на теб отпред, отзад, поклон от всякъде на теб, о, всичко. Безкрайно силен, безкрайно мощен, ти проникваш всичко и ти си всичко когато съм си мислял за теб като приятел и съм ти викал О, Кришна. О, я дава. Запетая. Приятелю. Не знайки величието твое, от небрежност или от любов, когато на шега съм бил към тебе непочтителен в игра, в почивка, седнал на трапеза. Сам. О, неизменни или с други хора. За всичко прошка моля, о, неизмерими. Баща си ти на този подвижен и неподвижен свят. Ти от него си почитан и си му учител почитаем. На Тебе няма равен. Кой друг в трите свята по-могъщ би бил от Теб, велики несравнимо. Зато и прекланям се и прошка моля, Боже достохвален. Прости ми като баща на син, като приятел на приятел, като любима на любим. О, Боже! Невижданото до сега, като видях, щастлив съм, но от страх сърцето ми трепери. Покажи ми пак. О Боже, онзи облик, о господар на боговете на Вселената обител. С корона, жезъл, диск в ръка отново теб, да видя искам, в онзи вид с четири ръце, хиляду ръки, о Вселенски облик. Шриб Хагаван каза, по моя милост на теб, Арджуна, този облик виж ти бе показан от моята йогична сила, блестящ и всеобемащ и безкраен, изначален, който досега освен от теб от никого не е бил виждан. Не е възможно чрез изучаване на жертвоприношения ведически, нито чрез дарения, нито чрез обреди, нито чрез покаяния сурови в този облик да бъда аз видян в света човешки, освен чрез тебе, о велик герой на Куру. Не бой се и не се обърквай, като видя ужасния ми облик. Отхвърлил страх, с радост в сърцето, отново моята предишна форма виш. Санджая каза, щом на Арджуна Васудева, тъй рече, показа своята друга форма и него, разтревожения, умири, като прие отново миловидния си облик таз велика същност. Арджуна каза, като видях човешкият ти облик мил, о, Джанардана, сега съм аз спокоен и с нормален ум. Шриб Хагаван каза, много е трудно да се види тази моя форма, която ти видя. И боговете винаги мечтаят да ме съзрат в този облик. Нито чрез ведите, ни чрез покаяние нито чрез дарения или чрез жертви е възможно да бъда аз видян в този облик, който ти видя. Но чрез отдаване неотклонно съм видим аз в този вид. Арджуна, познаваем и истински съм наблюдаем и може да се влезе в мен, о, парантапа. Който заради мен делата върши, в мен е висшата му цел, на мен отдаден, от привързаност освободен, лишен от неприязан към всички същества. Той идва в мен, пандава, ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 11 глава, наречена йога на виждане на вселенската форма. 12 глава. Арджуна каза. Тези, които с постоянство и отдаване почитат теб или пък тези, които неизменното, непроявеното почитат. Кои от тях са подобри в йога? Шрибхагаван каза. В мен насочили ума, които мене неотклонно почитат с вяра висша, те според мен са по-добри. Които неизменното, безкрайното, непроявеното почитат, възде също, немислимо, неизменно, неподвижно, вечно, ограничили се тивата, винаги с еднакъв разум, те мен постигат също, в добри дела към всички същества заети. Но трудностите повече за тези са, чито ум в непроявеното установен – защото мъчно е непроявеното от въплатените да се постигне. А тези, които всичките дела на мене посветили, в мен насочени и неотклонни, мене съзерцавайки, почитат мен, тях бързо аз спасявам от океана на смърта на битието, партха, тях съзнанието на които в мен е установено. В мен само ума си, щом насочиш, задръж и разума си само в мен. И ти в мене само ще живееш вече несъмнено. Ако ума да задържиш не си способен твърдо, Опитай се чрез упражнение на йога мене да постигнеш Тхананджая. Ако за упражнение не си способен, тогава всичките дела на мен отдавай. Заради мен върши делата и ще постигнеш съвършенство. Ако и за това ти нямаш сили, тогава с мене единение търси, отказвайки се от плодовете на всичките дела и ще постигнеш ти самоконтрол. По-добро е знанието от упражняването, съсредоточеността от знанието, Отказването от плодовете на делата, от съсредоточеността е по-високо. Мирът веднага след отказването идва. Без омраза към всички същества, приятелски и състрадателен, без алчност или пък себичност, еднакъв в удоволствие и мъка, великодушен, винаги удовлетворен, самоконтролиран йога, непоколебим ума и разума на мене посветил, този предан на мене ми е мил, от когото светът не се страхува и който от света не се бои. От радост, гняв, страх и безпокойство, който е освободен, той мил за мене. Безкористен и чист, способен, равнодушен, не от всички начинания отречен, този почитател ми е мил. Който не се радва, нито мрази, нито страда, ни желая, добро и зло отхвърлил, с преданост изпълнен, той е мил за мен. Еднакъв към приятели и врагове, в позор и в слава, в стути и жега, от привързаност освободен към похвала и към упрек равнодушен, мълчалив, задоволен с каквото и да е бездомен, със стабилен ум, изпълнен с почит в мен, такъв човек е мил за мен. Тези, които следват, както казах, таз безсмъртна харма, изпълнени с вяра, насочени към мен и посветени, те за мен са много мили. Ом! Така в свещената Пхагаватгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 12 та глава, наречена йога на предаността. 13 глава. Арджуна каза. Материята и духа, полето и познавача на полето, познанието и обекта му да знае искам. О, Кешева! Шриб Хагаван каза. Той тяло Каунтея, поле нарича се, Тос, който го познава, се нарича познавачът на полето от мъдреците. Познавач на полето във всичките полета ме знай, о, Бхарата! Познанието за полето и запознавача на полето за истинско знание смятам. Чуй накратко от мен, що е поле, какви са неговите форми, откъде произлиза, какви са неговите сили. Мъдреците по много начини са пели за това в различни химни. Подробно са обсъждали това в сутрите за Брахма. Елементите велики, егото, разсъдъкът, непроявеното и още сетивата 115-те обекта на сетивата, желание, омраза, удоволствие и болка, тяло и съзнание, инертност. Ето накратко описанието на полето и неговите форми. Смирение, безискусност, ненасилие, прощаване и прямота, служба на учителя и чистота, постоянство и самоконтрол, безстрастие към обектите на сетивата, на егоизъм липса и постоянното съзиране на злото на раждане и старост, болест и също болка, непривързаност, несвързване в ума с син, жена и дом и други, на съзнанието постоянно равновесие. При получаване и на желано и на нежелано, постоянно сливане с мене, любов без отклонение, обитаване на самотни места, неудоволствие в общество на хора, в познанието на а за постоянство, съзиране на същността на знанието истинско. Това е мъдрост. А той, което друго е незнание наричам, което е достойно за узнаване, аз ще ти кажа. Като го знаеш, ти безсмъртия ще придобиеш. За безначалния, висшия Брахма се казва, че нито съществува, нито не съществува. С ръце, крака навсякъде, с очи, глави, усти навред, суши в световете всички, той обгръща всичко и навсякъде присъства. Той обектите на всички сетива познава, без сетива да има, непривързан, но поддържащ всичко от гуните освободен, но на тях се наслаждава. Отвън и вътре във всички същества е, подвижни и неподвижни, защото е недоловим, непознаваем. Той много надалеч е и съвсем наблизо. Той неразделен е, но в съществата сякаш разделен. Той трябва да се знае като поддържащ съществата, като разрушител и създател. Той светлината е на светлините. Казват, че е над тъмнината и е познанието, познаваемото и това, което чрез познанието се постига в сърцето на всяко същество обитаващ. Така накратко казах за полето, за познанието и също за обекта му. В мене влиза моят почитател, като го познава. Знай, че материята и духът са без начало. Формите и свойствата са от материята породени. Материята казва се, че е първопричина на връзката между действието и неговото следствие, а за духа се казва, че е причина за изпитване на удоволствие и мъка. Духът в материята пребиваващ наслаждава се на свойствата от материята породени. Привързаността към тези свойства причина за прераждането в добри и зли отроби става. Свидетел и управител, поддръжник, наслаждаващ се на боговете върховен господар, върховен аз, така в тялото духът върховен се нарича. Този, който така духа познава и материята с нейните свойства. Както и да живее, не се ражда отново чрез съсредоточаване в аза някой аза в аза съзират, чрез и йога други, а трети – с карма йога. Други пък, това като не знаят, чуват го от някого и практикуват също. Те преминават отвъд смърта дори към чутото, щом се придържат. Каквото същество да се роди, подвижно или пък неподвижно, знай, че то е от единението между полето и познавача на полето, обхаратаршапха. Този наистина вижда, който вижда върховния Бог във всички същества, обитаващ сред унищожимото неунищожим. Като вижда навсякъде еднакво пребиваващ Бога, не разрушава той аза чрез аза и стига върховната цел. От материята само действията се извършват всички. Който така вижда и аза съзира безден, той наистина вижда. Когато види целия безброй на съществата, разпространяващ се, опиращ се в едно единствено, той става брахма. Безначален, без свойства, върховният аз не изчезва, макар че в тялото живее каунтея. Той всъщност не действува и не се привързва, както пространството всепроникващо не се измърсява, защото фино е, така и азът в тялото не може да се измърси. Както слънцето от целия свят осветява, така господарят един на полето полето цялото огрява. Обхарата! който вижда разликата между полето и познавача на полето с окото на познанието и също освобождението от материята на съществата, той във висшето достига. Ом. Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 13 глава, наречена йога на различаване между полето и познавача на полето. 14 глава. Шри Бхагаван каза. Отново ще ти обясня за мъдростта, от всички мъдрости най-висша, съзнанието на която достигнали са мъдреците върховно съвършенство. В тази мъдрост убежище намерили, достигнали единство с мен. При сътворението те не се пораждат, нито при разрушението страдат. Великият брахма е моята отроба, там моето семе слагам и тогава, об харата, се раждат всички същества. Във всичките отроби, каунтея, каквито същества да се пораждат, Великият Брахма е всъщност тяхната отроба, а бащата аз съм семето им даващ. Свойствата от материята породени са сатва, раджа и също тама. Към тялото привързват те, о, мощно ръки, неразрушимия му обитател. От тези трите сатва, от замърсяване лишена, блестяща, оздравяваща, привързва с варигите на радост и на знание, о, безгрешни. Знай Раджа се поражда от страста, източник на жажда и привързаност. Въплатение обвързва тя с желание за дейност, каунтея. Тама се ражда от незнание и всички въплатени заблуждава. Тя привързва чрез небрежност, мързъл и сънливост. Сатва обвързва щастие, раджа с дейност, а тама пък обърква знанието и обвързва чрез небрежността. Щом надделее над раджа и тама, сатва взема връх. Раджа преобладава, щом Сатва и Тама са покорени, а Тама е властна, когато Сатва и Раджа са слаби. През всичките врати на тялото, когато на мъдрост, блясъкът сияе, знай, че Сатва връх е взела. Алчност, дейност, страст към дело, неспокойствие, желания са породени, щом Раджа е силна, обхара Мрак, бездействие, небрежност и заблуда, те възникват, щом Тама е наделяла. О, радост за потомците на Куру! Когато въплатеният смъртта посреща и Сатва е най-силна, тогава той достига световете чисти на познавачите на Висшето. В Раджа, щом смъртта го стигне, той ражда се сред тези, които са към делото привързани. А в Тама, щом умре, той на безчувствените във отробите се ражда. На добрите действия се казва, че Сатвични чисти плодовете биват на Раджа плодът е болка, а невежеството е плодът на Тама. От Сатва знание се ражда. От ръжа алчност произлиза, а тама пък твори небрежност, невежество, а също и заблуда. Които в сатва пребивават, нагоре се изкачват, стоящите в ръжа посредата си остават, а тези, които в свойството най-ниско пребивават, тама те надолу слизат. Когато виждащият не съзира друг действащ, а само трите свойства и знае моята същност, която е над тях към нея, той отива. Над трите свойства, щом премине, от които тялото е произлязло, въплатеният от раждане и смърт, нещастие и старост се освобождава и безсмъртие достига. Арджуна каза, какви са белезите, Боже, на тези, които трите свойства са преодолели? Как те постъпват и как над трите свойства преминават? Шриб Хагаван каза, който светлината, дейността, заблудата не мрази, о, пандава, когато идват, нито пък му липсват, що му отсъстват, който безпристрастен е към свойствата и не засегнат. Като разбира, че само свойствата действат твърд в това си състояние, еднакъв в удоволствие и мъка, в себе си установен. Еднакъв към пръст, към камък и към злато, еднакъв към мил и към омразен в равновесие. Еднакъв към похвали и към укор, в слава и в позор еднакъв. Еднакъв към приятел и към враг – всички начинания отхвърлил, казва се, че той над свойствата е минал. Който неотклонно чрез йога на преданост на мене служи, той над трите свойства преминава и за постигане на Брахма е способен, защото аз съм всъщност обиталище на Брахма и безсмъртния, и вечния, тхармата извечна и щастието абсолютно. Ом! Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна свършва 14 глава, наречена йога на различаване на трите свойства. 15 глава Шри Бхагаван каза За смокиня, вечна с корени нагоре и клоните надолу се говори. Листата и са химни, а който я познава, наведите е познавач. Клоните и се простират и нагоре и надолу, от свойствата се храни, сетивните обекти и са нейните филизи, а долу – в света на хората, корените нейни се простират, които действия пораждат. Неразбираема е формата и не се познава нито нейното начало, ни края, ни основата. Смокиня, здраво вкоренена, чието корени отсичаме с меча силен на непривързаността. Да бъде търсен пътя трябва, по който щом се тръгне връщане, обратно няма. Търси убежище в духа изконен, от който древните енергии излизат. Без гордост и заблуда, надмогнал злото на привързаността, винаги в Аза пребиваващ, напълно от желание изчистен, от противоположностите на щастие и нещастие освободен, незаблуденият целта върховна стига. Нито Слънцето го осветява, ни Луната, ни Огъня. Щом стигне тук, не се завръща никой. Това е моят дом върховен. Частичка моя става душата жива, вечна, на живота в света, привлича в себе си стоящите в материята сетива а шестото от тях умът е, когато Богът приема тяло или го напуска, той ги взема и отнася, както вятърът отнася аромата на цветята. В ухото и окото, в кожата, в езика, в носа, а също и в ума е той и там се наслаждава на обектите на сетивата. Отиващ си, оставащ, наслаждаващ се, със свойствата съединен, обърканите него не съзират, но го виждат мъдреците. Стремящите се йоги не го виждат, пребиваващ фаза, но дори усърдните невежи, неконтролирани, не го съзират. Моя, знае, е светлината от слънцето излизаща, света, която цяло грява, а също светлината от луната и от огъня. В земята, като вляза, поддържам всички същества с моята сила и подхранвам астревите, превърнат в сладък сок, превърнат в огъня стомашен, на всички същества телата обитаващ, с прана и апана свързан, аз смилам всичките храни, аз обитавам всичките сърца, от мен са памета и мъдростта, или пък тяхното отсъствие. Аз съм това, което чрез всички веди да се знае трябва. Аз създателят съм наведанта, На всички веди познавачът аз съм. Две души присъстват в този свят, унищожима и неунищожима. Разрушими всички същества са, а неизменната неунищожима се нарича. Ала духът върховен е различен, а задвиж се той нарича, Проникващ и поддържащ трите свята, Богът нерушим, понеже аз над разрушимото съм и над неунищожимото съм също. Във ведите и в света почитан съм като върховен дух, който, незаблуден, мен така познава като Дух върховен, той, всезнаещ, ме почита с цялото си същество, Бхарата. Така най-тайната наука от мен изречена ти беше, о, непорочни! Като я знае на мъдрия, изпълнени са всички дългове, Бхарата. Ом. Така в свещената Пхагаватгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 15 глава, наречена йога на Върховния дух. 16 глава. Шри Пхагаван каза. Безстрашие, чистота на сърцето, установеност в йога на мъдростта, даряване, самоконтрол, жертвуване, написанията и изучаване, въздържаност и честност, ненасилие и истинност, отсъствие на гняв и отречение, умиротвореност, незлословие, съчувствие към съществата, негорделивост, нежност, скромност и неколебливост, решителност, прощаване и твърдост, чистота, на завист и на надменност липса, са качествата на роден с дивна същност, обхарата. Лицемерие, себичност, горделивост, гняв и грубост и заблуда качества са народения с същност демонична. Партха, дивната природа към освобождение, довежда, а демоничната пък към обвързване. Не тъжи, о пандава, ти с дивна същност си роден. Два вида същества в света са дивни и демонични. За дивните подробно аз разказах. За демоничните, о партха, чуй сега, действието и бездействието хората не знаят демонични, нито чистота, нито правилното поведение, нито истина в тях ще видиш. Без правда, без опора те света представят, без управител върховен. И че всичко от сливане чрез поход е родено. Този възглед те поддържат с разрушено себе, със слабосилен разум и идват с дела ужасни като врагове да разрушат света. В страсти пребивават ненаситни, с лицемерие, високомерие и арогантност пълни. От заблуда неверни идеали, те поддържат и действат с нечисти мисли. Обхванати от грижи неизмерни, които свършват само със смъртта им. Удовлетворението на страста за висша цел, те смятат, убедени са, че е така. На надежди от хиляди въжето омотани, отдадени на страст и гняв, за отоляване на страстите се борят, натрупвайки богатства чрез нечестни средства. Това аз днес спечелих. Това желание ще отоля. Това е вече мое, а това ще бъде мое утре. Този враг убите вече и другите аз също ще убия. Аз съм Богът, аз се наслаждавам. Аз съм съвършен, всесилен и щастлив. Богат и благороден аз съм. Кой друг е като мен? Ще жертвувам и ще дарявам, ще се радвам. Така си казват обърканите в заблуда забъркани в мисли много, оплетени в мрежа от иллюзии, привързани към отоляване на страстите, те падат в ада гнусен. Себелюбиви и нати, високомерни, отровени с богатство, противно на писанията, те жертвуват за показ само. От егоизъм, горделивост и насилие, страст и гняв са обладани. Тези злобни хора мен мразят и в телата свои, и в другите тела. Те са зли, жестоки, най-долни от хората в света, и аз ги хвърлям само в демоничните отроби. Поставени в отроби демонични, глупавите от раждане към раждане не ме познават нивга Каунтея и падат още по-надолу. На този ад вратите тройни са и водят до погубване на Аза. Страст, гняв и също алчност, и за това те трябва винаги да се избягват. От тези три врати на тъмнината освободен, о Каунтея, човек извършва той, което е добро за аза и така постига онази висша цел. А който на писанията препоръките отхвърля и действува от страстите подтикван, той не постига съвършенство, ни щастие, нито целта върховна. Затова писанията авторитет за теб да бъдат за онова, което трябва и не трябва да се прави. И като знаеш какво е казано в тях, ти ще изпълниш своя дълг в света. Ом. Така в свещената Пхагавати Упанишада. В науката за брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 16 глава, наречена йога на различаване между дивните и демонични качества. 17 глава. Арджуна каза: Които като пренебрегват правилата на писанията, жертвоприношения извършват звяра, какво е състоянието им? О, Кришна, Сатва, Раджа или Пактама? Шри Бхагаван каза: три вида е вярата на въплатените, на същността им съответна – сатвична, раджасична, тамасична. Чуй за тях. Според същността на всеки вярата е – О, Арджуна! Човекът всъщност е това, което неговата вяра е. Сатвичните почитат боговете. Раджасичните почитат якшите и, и демоните, парите и властта, а тамасичните почитат духове и призраци природни които хора не според писанията жестоки въздържания извършват от лицемерие и егоизъм, от страсти и желания обзети, лишени от съзнание, те частите на тялото измъчват и мен в тялото живеещ. Знай, че те са с демонична същност. Дори храната, която вкусна е за хората различни и жертвоприношенията, и въздържанията, и даровете, те пак три вида биват. Чуй за различията техни. Храната, Удължаваща живота, чистотата, силата и здравето, щастието, радостта, която сочна, маслена, хранителна и вкусна е, от сатвичните се предпочита. Храна, която е горчива, кисела, солена и гореща, лютива, суха, прегоряла, от ръджесичните се предпочита и предизвиква болки, болести и жажда. Която е престояла, гнила, развалена в кисната, нечиста, от тамасичните се предпочита. Когато без желание за плодове, според закона, жертвоприношение се прави. Свяра, че така е нужно, то е сатвично. За плодовете, щом се прави, или от суета, о, най-добър от потомците на пхарата, това жертвоприношение е раджасично. Когато не е според закона, без раздаването на храна, без пеене на химни, без дарение се прави, това е тамасично жертвоприношение. Почитане на боговете, на два пъти родените, на учителите и на мъдреците, чистота и честност, целомъдрие и неувреждане. Въздържание на тялото се назовават. Не причиняваща раздори реч, истина, приятна и полезна, и изучаване на ведите, на речта въздържание нарича се това. Спокойствие на ума, доброта и мълчание, самоконтрол, душевна чистота. Това на ума нарича се въздържание. Съзвяра вяра висше щом се практикува въздържанието тройно от човек, без жажда за плодовете, твърдо. То сатвично се нарича. Когато въздържание се практикува лицемерно, заради слава, уважение и почит, то раджасично се нарича и е нестабилно и нетрайно. От глупост и инат, чрез самоизмъчване, когато се извършва жертвоприношение, за да се навреди на някой друг, то тамасично се нарича. Когато се дарява без да се очаква нещо в замяна, защото негов дълг е да дари и дадено в подходящо място, време и на достойна личност. Това дарение сатвично е, когато смисъл за отплата се дарява или за бъдещи облаги, или пък неохотно. То е раджасично. В неподходящо място и момент или на недостойна личност, щом се дава без уважение, обидно. Това дарение е тамасично. Омтат сат – това е символа трикратен на Брахма. Брахманите, ведите и жертвоприношенията чрез него нявга бяха сътворени. Зато и с изричане на ом дела на жертва, дарение и въздържание се почват винаги според писанията на познаващите брахма. Тат, като се произнася, без желание за плодове дела различни на жертва и на отречение, дарение извършват се от жадните за освобождение. Съзначение осъществяване и благотворност се употребява сад. Благоприятна за делото е тази дума сад, о партха постоянството в жертва, в отричане, в даване, наричат сад и също всички действия заради върховното пак сад се назовават. Без вяра, щом се жертвува или дарение и въздържание се върши, то сад се именува. О, партха! То не дава нищо нито тука, ни отвъд ом. Така в свещената пхагаватгите Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 17 глава, наречена йога на трите вида вяра. 18 глава. Арджуна каза. За отричането, о мощно ръки, подробно истината искам аз да зная Хришикеша и за останалото също, о Кешини Шудана. Шриб каза. Отказването от действие, желание отричане, наричат мъдреците, а отказването на всичките дела от плодовете оставяне разумните наричат. Действието трябва да се изостави като зло, тъй казват някои мислители, а други пък, че да се отхвърля делото на жертва, дар и покаяние не трябва. Заключението мое за оставянето чуй сега о най-добър от потомците на Бхарата. Оставянето о първи сред мъжете, три вида бива, дела на жертва, дар и покаяние не трябва да се изоставят. Да се извършват трябва, защото жертвата, дарът и покаянието очистителни са за мъдреците. Ала дори делата да тези без обвързване, като се отхвърлят плодовете да се извършват, трябва. Това, о партха, е твърдото ми убеждение. На задължителните действия отхвърлянето неподходящо е, поради заблуда, щом се изоставят. Това оставяне се определя като тамасично. Тос, който делото отхвърля, поради страх от телесно неудобство, със смисъл болезнено това е, той раджасично изоставяне извършва и не получава на оставянето резултата. Да се извърши трябва, щом с тази мисъл предписаните действия се изпълняват, о Арджуна като се остави привързаността и плодовете. Това отричане е сатвично. От неприятно действие не се отвръща. Нито към приятно се привързва отреченият, в чистотата установен мадрец, от всичките съмнения освободен. За въплатение не е възможно напълно действията да остави, но изоставил плодовете на делата, той отречен се нарича. Нежелани, искани и смесени. Три вида са за неотречения на делата плодовете, но за отречения никакви не съществуват. Пете причини, мощно ръки, за извършването на делата според Санхия, от мене чуй, тялото или опората, деецът, сетивата разни, различните енергии и петата, съдбата. Чрез тялото, ръчта или ума, човек каквото действие, и да извършва правилно или пък не. Причина тези пет са. И затова Тос, който поради непробуденост на разума за дец, единствен а за смята. Той истината не съзира и е с разсъдък замаглен. Който не мисли, че действува, чието разум не замърсен е, дори и да убие тези хора. Той не убива, нито се обвързва. Познание и познаваемо, а също и познаващ са тройния подтик за дейност, а средство – Действие и действащ на делото са тройната опора. Познанието, действието и дееца три вида са според свойствата различни. В науката за свойствата така се казва. Чуй за тях. Познанието, чрез което във всички същества реалност нерушима и единствена се вижда, неделима в своята многообразност. Това познание сатвично е. Различни всички същества, което знание съзира поради тяхната отделност и различен вид джасично е. А това, което е привързано към обект, единствен, като че то е цялото. Без причина, без познаване на истината, половинчато. Това познание се нарича тамасично. Действие, което е предписано и без привързване, без страст или омраза се извършва, без желание за плодове. То сатвично се нарича. Щом за отоляване на страсти, се го изъмдело се извършва, с напрежение голямо, то Раджасично се нарича, като последица, когато има загуба и нараняване. От заблуда, без оглед на възможностите, предприето дело Тамасично се нарича. От привързаност освободен, негоистичен, решителен и действащ охотно, еднакъв в успех и неуспех, такъв деец. Сатвичен се нарича. Страстен за плодовете, жаден, алчен, жесток, нечист деец, поддаващ се на радост и на мъка, Раджасичен се нарича. Деецът несъсредоточен, вулгарен, твърдоглав, измамен, злобен, мързелив, отчаян, муден. Тамасичен се нарича. На разума и на упоритостта чуи за трите вида според белезите техни. Подробно ще ти обясня от Хананджая. Действието и бездействието, достойното и недостойното, страха и безстрашието, обвързването и свободата, който знае. Този разум, партха, сатвичен е, от който правилното и неправилното, което трябва и не трябва да се прави, погрешно се разбира. Този разум, о Арджуна е раджесичен. Неправилното за правилно, то с който мисли в мрак за и всичките неща за техните обратни смята. Този разум, партха, е тамасичен. Упоритостта непоклатима, при която чрез йога се контролират дейностите на ума, праната и сетивата. Тя е сатвична, партха, а чрез която човек към дълг, Наслада и богатство се придържа, о Арджуна, поради привързаност и от желание за плодове. Тази упоритост, партха е раджасична, при която не се отказва глупавият поради сънливост, страх, мъка, отчаяние и горделивост. Тази упоритост, партха е тамасична. На удоволствието сега за трите вида чуй от мене, о Харатаршапха, на което човек чрез практика се радва и със сигурност от страданията се освобождава което първо е като отрова, а накрая става мед, то сатвично се нарича родено от ясното разбиране за аза, което от контактите на сетивата с обектите родено е, в началото е мед, а в края на отрова се превръща. То е раджасично. Което пък в началото и в края заблуда е за аза, възникващо от сън, леност и нехайство. То тамасично се нарича. Няма на земята или в небето, измежду боговете даже същество, освободен от трите свойства от материята, породени. На брахманите, кшатриите, вайшите и шудрите, о, парантапа, задълженията определени са от свойствата на собствената им природа. Спокойствие, самоконтрол, въздържане и чистота, прощаване, правдивост и още мъдрост, знание и вяра са делата за брахмана, определени от собствената му природа. Героизъм, мощ и твърдост, ловкост, Неизбягване на битка, великодушие и царственост, делата са за кшатрия от собствената му природа отредени. Земеделие, отглеждане на крави и търговия са делата за вайшя от собствената му природа отредени. Дела на служба са за шудрата, определени от собствената му природа. На своите дела отдаден, съвършенството човек постига. Чуй как придобива съвършенство, който на делата отредени е отдаден. Този, от когото е началото на съществата който всичко той изпълва. С извършването на своите дела човек почита него. По-добре е собствената дхарма да се следва, макар и лошо, а не да следваш чуждата отлично, щом се изпълняват действията, отредени от своята собствена природа, не се извършва грях. Делата, за които е човек роден, о, каунтея, макар и неприятни, не трябва да се изоставят. Защото всички начинания от зло обгърнати са както огънят от дим чийто разум е непривързан в нищо, себе си надмогнал, чието желания са отлетели, постига чрез отричането съвършенство висше на свобода от действие. Съвършенството постигналият как достига брахма на кратко чуй от мен, о, каунтея, който висшето стъпало на мъдростта е. С разум чист, съединен, твърдо себе си контролиращ, отречен от звуците и другите обекти на сетивата, отказал се от обич и омраза, в усамотение живеещ, леко хранещ се, речта, тялото, ума си подчинил, в съсредоточеност и съединение винаги установен, безпристрастен, насилието, егоизма, надменността, страста, гнева и алчността оставил, несебичен, умиротворен, той годен е да стане брахма. Тъждествен с брахма, удовлетворен в аза, той не тъгува, нито пък желая. Към всички същества еднакъв, той висшата любов към мен достига. Мен като обича, узнава той какъв съм аз и кой съм аз във същност. Тогава, като действително ме знае, той веднага в мене влиза. Всички действия като извършва винаги отдаден в мен, чрез моята милост, той достига обиталището вечно на нерушимостта. Съзнателно от всичките дела, отречен става той заради мен, аз съм висшата му цел. Съединен чрез разума, съзнанието му в мен е винаги установено. Ако съзнанието ти в мене е установено, чрез моята милост всичките препятствия ще надделееш. Ако от егоизъм ти не ме послушаш, ще пропаднеш. Ако на Егото покорен, ти решиш, аз няма да се бия. Напразно твоето решение ще бъде, защото твоята природа ще те застави. От собствената ти природа породено, Каунтея, от собствените ти дела е предопределено как ще постъпиш. Дори ако не искаш от заблуда, ти по неволя пак така ще стоиш. Бог в сърцата на всички същества, Арджуна, обитава и всички същества върти чрез своята мая като завързани на колело. При него ти обежище търси с цялото си същество, Бхарата, чрез неговата висша милост, ти вечната обител намира ще имаш. И тъй на теб аз мъдрост ти изложих, от тайните по тайна. Като я обмислиш ти дълбоко, прави каквото пожелаеш. Най-тайното от всичко отново чуй от моето висше слово. Любим си ти на мене много и за това аз ще ти кажа кое е най-добро. Ума си в мен установи, обичай мен, за мене жертвай, на мене се покланяй и в мен ще дойдеш. Наистина ти обещавам, защото ти си ми любим. Всички ми изоставил, в мен единствено обежище търси. Аз от всички грехове ще те освободя. Ти не тъгувай. Това не казвай никога на някой който не извършва въздържание, нито на непредания, нито на този, който не служи, или да слуша не желая, или на този, който хули мен, който тази виша, тайна на моите обични обявява, с любов към мене виша. Той в мен ще дойде несъмнено. И няма между хората да върши някой друг за мен по-ценно дело, нито пък ще има някой друг за мен по-скъп от него на земята. А който изучава този наш разговор свещен, той ме почита чрез жертвоприношение на знание. Така аз смятам. Изпълнен с вяра, изчистен от омраза, който слуша, и той освободен, ще стигне световете светли на извършителите на добри дела. Чули всичко, о Партха, със съсредоточен ум. Изчезна ли заблудата на незнанието твое, о Тхананджая? Арджуна каза. Разрушена е заблудата и всичко аз изпомних чрез твоята милост, о непоклатими от колебание съм аз свободен. Ще следвам твоето слово. Санджая каза. Така аз чух на Васудева и на партха разговора дивен, от който косите ми настръхват. Благодарение на вяса на милостта аз чух за тази тайна, висше йога на йогите от господаря, Кришна, изказана направо. Царю, като си спомня, като си спомня разговора, то с чудесен и свещен между Кешева и Арджуна, отново и отново аз се радвам. И като си спомням отново и отново този дивно чуден облик на Хари, аз удивлявам се и пак се радвам. Където са на йогите господаря Кришна и Арджуна, стрелецът с лък, там е благоденствието, победата и щастието и твърдата справедливост, така съм убеден. Ом! Така в свещената Пхагавадгита Упанишада, в науката за Брахма, в писанието за йога, в разговора между Шри Кришна и Арджуна, свършва 18 глава, Наречена йога на освобождение чрез отричане. Така завършва свещената Пхагавадгита. Упанишада. Край.